Имаше проблеми, Драго, и вчера, и днес с техниката, но се качи на подиума. Сега специални поздравления от госпожа Деведжиева. Втори на подиума се качва дебютиращия в това състезание Лазар Лазаров, АСК Булсим Сливен. Дами и господа, силни аплодисменти. Това е брата на Георги Лазаров. Пилотите, които от Булсим се подготвят много сериозно за идния сезон, но по-важното е, че направиха едно страхотно състезание Рали Сливен. Надявам се да е тук някъде Лазар. Надявам се да е разбрал. Ще го изчакаме, но сега е време да поканим на подиума победителя в клас А6 Иван Михайлов, Булсим. Ако няма кой, Иван Михайлов ще му занесе купата и бутилката шампанско малко по-късно. Много ми се щеше Лазар да е тук, да го аплодираме на подиума, защото той наистина направи страхотно състезание. Силни аплодисменти за най-бързите в А6. Можете да разлеете бутилките шампанско под тези приятни звуци. Не искат в отсъствието на Лазар Лазаров. Уважаеми госпожи и господа, ето го тук Лазар. Ще ви помоля, момчета, заповядайте заради Лазар. Направи страхотно състезание дебютанте. Моля ви се отново да ви видим на подиума. Само заради това момче. Страхотно състезание. Ще ви помоля да се качите. Нека да бъде картината пълна. Много се извинявам, наистина, но трябва да бъде красив момента до края. Дами и господа, сега вече наистина можете да ги аплодирате, а те с чиста съвест да си отворят бутилките и да ги разлеят пред вас под звуците на Викторина Бонд. Браво, браво! Ето тези красиви моменти остават в историята, дами и господа. Това бяха момчетата, които направиха страхотното състезание в А6. Благодаря ви, момчета. Продължаваме с награждаване в Хикс-2. Тук наградите ще връчи господин Константин Луков, председател на Общинския съвет в Бургас. Уважаеми госпожи и господа, трети на подиума Александър Павлов, Контрол Рейсинг. Браво, страхотно състезание. Имаше шанса да бъде и втори, но и това е красиво. Втори на подиума Огнян Патенов, Хобикар Русе. Споменавайки АСК Хобикар, не мога да не ми поканя отново на писта Русе едната седмица. Дами и господа, аплодисменти за Огнян Патенов. Направи страхотно състезание от начало до края и си изкова второто място по перфектен начин. И на най-високото място на подиума силни аплодисменти за Ерменко Ерменков. Контрол Рейсинг, дами и господа, страхотни и в този красив момент. Да можете да станете още за кратко на подиум. Благодаря ви, момчета. И сега, уважаеми приятели, искам да поканя момчета. Добре, слезте, ще се качите отново само след секунда. Да поканя Красимир Стойчев, заместник-кмет на община Бургас. Има обаче нещо, за което в момента се сещам. Преди да продължим с церемонията по награждането, ми се ще да дадем микрофона на господин Стойчев за 2-3 думи. Господин Стойчев, как видяхте над преварата и съжалявам, че кмета го няма тук за да представя общината, но вие сте в тази функция в момента.
екипа на кмета е много силен, така че не се пресеняйте, че кмета го няма. Нали сме ние тук с господин Луков. Радваме се, че сме домакини отново на такова престижно състезание. Доколкото разбирам, към 30 000 души са го гледали. И ако класираме всички с фестивали и състезания на община Бургас, след Спирит в Бургас, именно това е вашето състезание. Горди сме и за нас е чест да наградим победителите. Благодаря ви. Аплодисментите са за Вромос Бургас. Дами и господа, тук вече отново ще поканя на подиума хората, които преди малко видяхте. На трето място в генералното класиране на група Супер, Александър Павлов, Control Racing. Тук хората на подиума ще получат и наградите на Бардал. Връчва ги лично господин Красимир Стойчев, заместник кмет на община Бургас. Цвети Янева връчва лично наградите на Бардал. Янчева, извинявам се. Цвети Янчева, казах ви, една от най-красивите дами тук в зоната за награждаване. Дами и господа, само секунда, продължаваме с генералното класиране в група Супер. Втори на подиума Огнян Патенов, Хоби Кар Русе. И така, вече е време да поканим отново, вече за кой ли път, Ерменко Ерменков, Control Racing, победителят в група Супер, писта Бургас 2013, едно запомнящо си състезание. Ерменко Ерменков е тръгнал към шампионската титла от тук, да видим как ще продължи в Русе едната седмица. Сега, дами и господа, и неговите награди, само секунда, момчета, изчакайте, има награди от Бардал. Госпожа Янчева ще ги връчи, да. Заповядайте. И сега имате думата отново с бутилките шампанско. Браво, Сашо. Заповядайте по тия звуци, Ерменко трябваше да разтовари. Заповядайте, момчета, по тия звуци просто не може да не направите това шоу. Ерменко, заповядайте на подиума. Тук ви е мястото, момчета. Само секунда за по две думи за публиката. Много ви моля, момчета, заповядайте. Много бързо ще направиме следното. Мисля, че редно с Александър да започнем. Саше, как видя това състезание с две думи да го опишеш от гледната точка на пилота, стъпил на трето място на подиума? Това за мен е едно от най-добре подготвените трасета. Мисля, че стана много добра битка. Надявам се публиката да е доволна. Огняне, ти как видя твоята битка? Наистина страхотно състезание направи и второто място си го заслужи по най-добрия начин. Нормално, малко се измъчиха. Наистина се изтормозили. Ерменко, обаче ти трябва да си с най-свежи сили. Да, аз съм най-щастлив, че завърших най-накрая писта Бургас. Тук не ми върви определено. Сега обаче обърна нещата в твоя полза. Как го направи? Подготвихме се добре и колата не ме предаде, което само може да ме радва. Пожелавам ти следващи успехи на всички вас, дами и господа, да ги изпратим с аплодисменти най-бързите в група Супер. Уважаеми госпожи и господа, продължаваме с награждаване в група РС. Започваме с клас Хикс 3. Тук награди ще връчи, разбира се, олимпийския шампион по бокс от 1972 година Георги Костадинов. Заповядайте, господин Костадинов. Дами и господа, трети на подиума се качва Светослав Ковачев, Стара Загора Моторспорт. Свето Ковачев изкова третото си място по перфектен начин.
Беше много бърз вчера и в тренировките, и днес в състезанието. Заслужено се качва на подиума. Втори обаче, сега се радвам, че ще го аплодираме всички заедно. Стоян Апостолов, Арена Тим Бургас. Двама големи шампиони се срещат на подиума. Георги Костадинов и Стоян Апостолов. И така, на най-високото място на подиума е време да поканим Костадин Костадинов, Евко Рейсинг. Дами и господа, този млад пилот поема по страхотен път и ще получи възможността сега да бъде аплодиран по най-добрия начин. Силни аплодисменти за най-бързите в Хикс 3. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share and kicked my best life както в състезанието, така и в церемонията по награждаването. Уважаеми госпожи и господа, пристъпваме към награждаването в клас Е3. Тук наградите ще връчи заместник-кмета на община Бургас, господин Красимир Стойчев. И в този момент искам да поканя като трети на подиума Минко Минков, Control Racing. Страхотно състезание в група Е3. За съжаление не можахме да видим Станимир Румов, но Минко Минков достойно го представя тук от името на Control Racing. Сега втори на подиума Слави Рубчев, АСК Мирони Бургас. И той се сблъска с много технически проблеми, но вече го виждаме като втори на подиума. А най-високото място на тази стълбица е за Ангел Григорчев, Плевен Рейсинг Тим. Дами и господа, пилота, който и този път не даде шанс на конкуренцията. Силни аплодисменти за подиума в клас Е3. Благодаря ви, момчета, страхотни сте и сега и в състезанието. Сега, след тези красиви моменти, едно извънредно награждаване, защото в клас А7 нямаме формиран клас, по програма не трябва да има, но господин Петров държи да награди двамата в А7. Госпожа Цвета Янчева ще помоля да връчи наградите, това не го бяхме предвидили, но мисля, че ще бъде красив момент да поканим на подиума като втори. Първо госпожа Янчева да аплодираме, представителя на Бардал. Петър Пандалиев, Автолукс Благоевград. Момчета, изненадата е пълна, нали? После госпожа Янчева може и да помисли за специални награди за вас. И на най-високото място на подиума, бутилката при пилота ли е? Бутилката нека да отиде при пилота, така. Петър Бакалов, Ромо Жакен. Сега обаче специална мелодия сме предвидили за този момент. Диджей Пламен я подготвя.
Госпожа Цвета Янчева обаче първо поздравява Петър Бакалов, победителя в А7. И една дълго пасена тайна, рожденика в днешния ден Петър Бакалов. Силни аплодисменти. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Дами и господа, продължаваме с генерално класиране в група РС. Константин Луков, председател на Общинския съвет в Бургас, ще връчи наградите тук. Дами и господа, ще му асистира, разбира се, госпожа Цвета Янчева. А сега започваме с третия. На подиума отново ще поканя не кой да е, Стоян Апостолов, Елена Тим. Поздравление от господин Луков. Подарък се от Бардал. Госпожа Янчева се е погрижила за всички генерални класирания. Втори на подиума Костадин Костадинов, Евко Рейсинг. И на най-високото място на подиума за мен е чест да поканя Ангел Григорчев, Плевен Рейсинг Тим. Силни аплодисменти и им дайте заряд да отворят бутилките шампанско по най-красивия начин, по който могат. Благодаря ви, момчета, бяхте страхотни. Продължаваме с награждаването в най-интригуващия, най-зрелищния група Макси. Клас Хикс 4, наградите връчва госпожа Веселина Деведжиева, главен експерт, Община Бургас, отдел спорт. Разбира се, двама пилоти успяха да завършат в това състезание, така че ще имаме възможността да наградиме първият и вторият. Втори на подиума в Хикс 4 Симеон Кандаров, Елена Тим Бургас. Подиумите на кисвате с шампанско. И кой не иска да награди още един бургазлия? Симеон Кандаров на подиума като победител в Хикс 4. Елена Тим. А всъщност Ивайло Петков, победителя Ивко Моторс, много се извинявам, вече тук наистина става много напрегнато. От името на Ивайло Петков, предполагам сина, да, ще получи наградата. Ивайло Петков направи страхотно състезание. Ето ги купите и бутилките шампанско, госпожа Деведжиева лично ги връчва. Дами и господа, продължаваме с награждаването в EMAX. В EMAX наградите ще връчи господин Радко Петров. Няма как, господин Петров. Знам, че в този момент трябва специално да му благодарим за това, което прави за писта Бургас. Не от хората, които много обичат да говорят, обаче сега няма начин да не му задам няколко въпроса на подиума. Господин Петров, много тежко е да организираш състезание, но време да участваш в него.
Второто не се случи, но първото мисля, че го направихте по перфектен начин. Искам да благодаря на многобройната публика и за това, че беше дисциплинирана. Благодаря ви от сърце, че спазвахте правилата и успяхме да направим един голям празник. Един дълбок поклон пред Радко Петров. Дами и господа, в този момент да поканя на подиума като втори в клас Е2 Константин Маршевелов, КБР. Константин Маршевелов с тази си победа, т.е. с второто си място тук, затвърждава лидерската си позиция и в класа, и в генералното класиране. След малко ще говорим за него. И продължава атаката на първата си шампионска титла. Най-високото място за подиума обаче е за Пламен Камбуров, Автотранс Рейсинг Тим. Страхотни битки направихте, момчета, и наистина може би най-зрелищното състезание в група Макси, откакто тя съществува. Наблюдавахме тук на писта Бургас 2013. Специални аплодисменти. Диджей Пламен. И така, уважаеми госпожи и господа, генерално класиране група Макси. Господин Красимир Стойчев отново ще поканя на подиума, заместник кмета на община Бургас. Заповядайте, господин Стойчев. Може да се снимате сега с тези двама чудесни мъже, които малко по-късно ще бъдат отново при вас. Дами и господа, сега госпожа Цвета Янчева се качва на подиума. Наградите на Бардал. И веднага след като тя се появи там, каним на подиума Ивайло Петков, Ивко Моторс. Къде е Ивайло? Ето го, бе, той е човек. Силни аплодисменти за Ивайло Петков, дами и господа. Добра се най-сете и господин Стойчев до този велик човек. Втори на подиума Константин Маршевелов, K2 Racing Team. И така, дами и господа, в този момент госпожа Янчева да връчи своята награда и да поканим със силни аплодисменти Пламен Камбуров, Автотранс Рейсинг Тим. Втора победа на писта Бургас след дъждовното състезание през 2011 за Камбуров. Страхотен уикенд. Дами и господа, силни аплодисменти за най-бързите в... Очакваме бутилките шампанско, момчета. Бутилките шампанско очакваме тук да ги разлеете, моля ви се. Качвайте се на подиума. Косио, моля те на подиума, имаме и въпроси към вас. Тези хора са заради вас тук. Направихте страхотно състезание. Ивайло, първо към тебе. На домашно трасе трудно се карано. Стигне до подиума в най-сериозната група автомобили Макси. Благодарение на Илия Царски стигнах финала, който ми помогна страшно много. Благодарности за Царски. За съжаление той не можа да завърши състезанието, но ти как видя своята битка в надпреварата? Много добре. Мисля, че се представи добре, колата се представи добре, след доста проблеми. Мисля, че за напред всичко ще наред. Браво! Косио, уверено водиш в класирането. Страхотно състезание направихте и тук. Какво не ти достигна за победата? Изпуснах първия завой, общо взето това не ми достигна. Просто трасето не позволява да изпреварване. Така че принципно бяхме по-бързи, но такъв не бил късмета. С 118 точки уверено водиш в класирането и вървиш към първа шампионска титла. Да, в крайна сметка ние да завършим трети до края на сезона сме шампиони, така че... Браво! Пламене, втора победа в
това страхотно състезание за теб. Как видя твоята битка? Тя беше като че ли най-зрелищна. Двамата конкуренти, които стартираха пред мене, ми помогнаха за първото место, защото те просто изпуснаха първия завой. И така се намърдах на първата позиция. Както каза Коцето, трудно е да се изпреварва и това ми донесе победата. Дами и господа, силни аплодисменти за най-бързите в група Макси. Да им благодарим и да им пожелаем още успехи. Отборно класиране. Тук наградите ще връчи председателя на Българската федерация по автомобилен спорт, господин Радослав Козликов. Аз ще помоля отборите вече да подготвят своите екипи за качване на подиума в това награждаване. Имаме и две специални купи, които също господин Козликов ще връчи. Господин Петров само ще ми каже в кой момент, дали преди отборното или след отборното. Дами и господа, господин Радослав Козликов ще връчи купата за Fair Play. Господин Козликов обаче преди това само две думи на микрофона и евентуално за това на кой се връчва купата пък господин Петров. Благодаря на всички още веднъж, че проявихте такова търпение и да видим победителите на финала. Получи се едно страхотно състезание. Разбира се, имаше много тежък инцидент с Илия Царски. Хубаво, че всичко мина добре. Така, при най-бързите автомобили, наистина Пламен Камбуров се намести. Трудно е да избуташ лидерите и това нещо изисква наистина големи усилия. Така че мисля, че всички сме много доволни. Пожелавам един приятен празник, приятен уикенд и благодаря на общината и на представителите на град Бургас, на кмета, заместник кмета, председател на Общинския съвет за тяхната подкрепа и се надявам повече и повече да помагат да развиваме спорта в Бургас. Благодаря още веднъж. Благодаря господин Козликов. Сега Радко Петров за купата Fair Play. Подготвихме една купа Fair Play, тъй като искаме да насърчаваме спортменството в нашия спорт. И тази година Fair Play спечели Ивайло Петков, тъй като беше единствения, който спря да види как е Илия Царски след този удар. Заповядай, Ивайло. Дами и господа, Ивайло Петков отново на подиума. Голяма чест е да получиш този трофей. Наистина Ивайло Петков го направи по най-достойния начин. Ивко Моторс, дами и господа. Другата купа се нарича Старо злато и е за Румен Деляков, човека, който поддържа автомобила на Димитър Соколов, легендата на българските моторни спортове. Сина обаче на господин Деляков ще получи тази купа в негово отсъствие. Ето този малък бъдещ пилот вече седи в автомобила на тази легенда. Да им благодарим. Семейството наистина се отдало на друга страст, ретро-автомобилите. Нека вървят все така напред. Дами и господа, отборно класиране писта Бургас 2013. Трети на подиума се качва екипа на Евко Racing. Стефан Драганов чакаше дълго този момент. Дами и господа, специални аплодисменти за Евко Racing Казанлък. Втори място на подиума Елена Тим Бургас. И на най-високото място на подиума е време да поканим екипа на Control Racing Team София. Control Racing са временните лидери в шампионата. Вече с 101 точки.
Ето с тези красиви кадри, които в момента запечатвате, приключваме Писта Бургас 2013. Предстои обаче Писта Бургас 2014. Сигурен съм, че ще бъде още по-добре организирана и с още повече участници. Това е единствената мечта на господин Петров. Благодаря на всички, които взеха участие в организацията на това състезание. На пилотите, специални благодарности на всички фенове, които бяха край трасето, на колегите журналисти. Дами и господа, за мен беше голяма чест да коментирам това състезание за вас. Чао и до нови срещи!